Господине Горанов, ви благодарам за ова интервју. 12 години по влезот на Бугарија во Европската Унија, ако се погледне економската статистика, е импресивна. Имате големи стапки на економски раст, GDP per capita од 1/3 надмина веќе половина од европскиот просек, имате рекордно најниска стапка на невработеност. Кажете ми колку од овие економски резултати се заслуга на членството во Европската Унија, односно колку влезот во Европската Унија ви помогна да ги достигнете овие економски резултати? Влизането в Европейския съюз беше отдавна цел на България и ние преследвахме последователно още от 90-те години. Влизането в Европейския съюз не представлява само получаване на пари от европейските фондове, въпреки че след малко ще спомена и за него. Влизането в Европейския съюз е една цялостна задълбочена реформа на всички институции и на цялото законодателство, което България прилага, за да бъде то напълно в синхрон с европейското такова. Така че първо, преди да отговоря на въпроса колко оценяваме приноса на европейските фондове и как се развива нашата икономика благодарение на членството в Европейския съюз, ми се иска да спомена, че това е една изключително голяма реформа в всички сфери на обществения живот, която се извърши в периода на подготовка към присъединяване към Европейския съюз. Европейските ценности за свободно движение на хора и капитали, за конкурентоспособност, за върховенство на закона, за финансова стабилност. Тези неща, наложени върху която и да е държава, дават една предпоставка за по-голяма конкуренция и за по-ускорено развитие. Разбира се, тук идва местото и на европейската солидарност. Бидейки част от един голям съюз, европейският бюджет разпределя между отделните държави на база на ясно утвърдени принципи и критерии ресурси, които не са малки. Ние вече 12 години, както споменахте, сме в Европейския съюз и някои анализи показват, че ако не бяхме, около 15% от сегашния размер на брутния ни вътрешен продукт нямаше да го има. Тоест оценките на макроекономисти са, че около 15% при равни други условия сме по-богати като държава в резултат на членството ни в Европейския съюз. Но то не е панацея, защото има и държави в Европейския съюз, които по време на финансовата криза доста страдаха и примери могат да се дадат. Със сигурност това е една много добра следваща цел и аз много се радвам, че политиците в Македония проявиха мъдрост да докарат страната до ефективно членство в НАТО като първа стъпка. И съм сигурен, че ако започнете упорита работа в следващите няколко години, дай Боже, ще станете членки на Европейския съюз. Ние искрено ви го пожелаваме. Колко е членството и влегувањето, односно преговорите прво, а потоа и влегувањето во Европската Унија само доволно за да се достигнат вакви добри економски резултати или се потребни и реформи на домашен план, односно работа и на домашните влади? Не случайно казах, че на второ място ще оставя това, което държавите получават като субсидии от европейските фондове. Много по-важно за конкурентоспособността и много по-важно за това обществото да е успешно са всички ценности, всички добри неща, които са достижения на общоевропейското законодателство, които държавите членки са длъжни да прилагат в своята икономика и в своя обществен живот. И тук е по-дългия път, защото наливането на едни пари, ако се приеме за нещо добро, то има краткосрочен ефект. Ако те се изхарчат по неправилен начин или за проекти, които не носят добавена стойност, ефектът ще бъде краткосрочен и няма да доведе до растеж и до по-голям успех за съответната държава членка. И двете неща са важни, но реформите и подобряването на ефективността на икономиката и конкурентоспособността са по-важни. Зборуваме за предности и за позитивни страни на членувањето во Европската Унија. Има ли можеби некакви недостатоци од членството на кои што гледате вие како предизвик и кои што треба да се менуваат? Недостатъци, ако може да има такива, са свързани отново с ползите. Част от решенията, които сега се взимат в Скопие,
тогава ще трябва да се взимат в Европа, на общо европейско ниво. Темата с конкурентоспособността. Няма да може правителството в Македония да реши дали една компания може да бъде подкрепена или не. Това се решава на ниво Европейски съюз. По отношение на акцизите и ставките по данък добавена стойност, също голяма част от тия решения се взимат в Брюксел. Вашия министър тогава ще посещава съвета на европейските финансови министри и ще участва в взимането на решенията. Но това вече няма да са решения на вашето правителство и на вашето Народно събрание. Това ще бъде решение на Европа. Ще имате и европейски депутати, които също ще участват в писането на общите законодателни рамки. Понякога това е проблем от гледна точка на скоростта, с която се взимат решения и сложния бюрократичен процес в Брюксел по отношение на някои решения, които се вземат. Но в края на краищата всички решения, които са наложени в европейското законодателство, са на принципна основа и са за доброто на Европа като цяло. Така че крайният резултат отново ще бъде положителен. Еден од главните проблеми на кои што посочуваат при влезот во Европската унија и со кои што се сочуваат другите држави е миграциите. Се очекува дека со влезот во Европската унија се зголемуваат миграциите на локалното население кон запад. Колку Бугарија се соочи со ваков проблем и колку намалувањето на стапката на невработеност е всушност резултати на иселување на луѓето од Бугарија? Може ли и ние како држава да очекуваме дека младите уште повеќе ќе се иселуваат щом ќе се приближиме до Европската унија? Със сигурност може да очаквате, че ще има голямо напускане на млади хора, които ще получат директен достъп до по-богатите европейски държави, да се учат, да работят. И това е по принцип част от проблемите, които периферните и по-бедни държави членки срещат. Но в края на краищата, ако погледнем от гледна точка на това, кое е добро за обикновения човек, за обикновения гражданин, това е той да има право да избира къде да живее най-добре. И тук ролята и предизвикателството на политиците е да направят България, Македония, другите държави членки на Европейския съюз достатъчно привлекателни и атрактивни, така че младите хора да предпочитат да си останат в къщи, а не да обслужват чужди икономики. Това предизвикателство със сигурност в началото ще го има и при вас. Въпреки че и сега доста млади хора от Македония са из цяла Европа и не само. Но тогава при свободното движение на хора и при свободното предвижване, в началото поне със сигурност ще усетите един голям натиск и напускане на млади хора от Македония да си пробват късмета в държавите от Европейския съюз. Како еден од најпозитивните аспекти на членувањето во Европската унија ги спомнавте користењето на европските фондови. Колку сте задоволни како држава од искористувањето на европските фондови и колку овие европски фондови ви помогна во достигнувањето на овие стапки на економски раст? Кога не би биле, какав би бил економскиот раст на Бугарија? Аз го казах преди малко, че оценките са, че около 15% по-ниска щеше да е, по-малка щеше да е економиката. Това е само заради европските фондови? Да. Тази оценка е само заради европейските фондове, че при равни други условия приноса на европейските фондове, управлявани в България, около 15% са допринесли за ръста. Това, което помагат европейските фондове, е да се подобри по-бързо инфраструктурата, било то социална или физическа, пътища, пречиствателни станции, неща, които по-бедните и по-малки държави от периферията на Европейския съюз по-трудно намират сили и възможности бързо да възобновят и да поддържат. Да. И после 12 години членка на Европската унија, сепак на Бугарија се посочува и се перцепира како една од најкорумпираните држави во Европската унија. На сите меѓународни релевантни институции, меѓу сите членки најслабо рангирана според овој индекс на корупција. Гледате ли напредок во искоренување, односно намалување на корупцијата во последните 12 години, како според вас може да се намали корупцијата? Колку е ова проблем за бизнес климата во Бугарија? Аз ще ви го кажа така. Корупцията, ако има реални измерения и ако някой твърди или може да даде конкретен пример за корупция, това веднага се преследва. Не само от службите на Европейския съюз, а и от службите на съответната държава членка. За последните няколко години, от края на 2014 година до сега, въпреки твърденията и съмненията за корупция, ние сме успели да увеличим приходите в бюджета с 50%.
Как при една ширеща се корупция ще увеличите прихода в бюджета с 50% и брутния вътрешен продукт с 40%? В същото време, някои държави, които си позволяват да бъдат съдници или да дават подобни оценки, имат далеч по-лоши икономически показатели. Усещането за корупция е това, върху което всеки ден трябва всяка държава да полага усилия. Ние имаме още какво да свършим. Не си заравяме главата в пясък. Но мога да дам много други примери за други държави, които ако се наложат със същия аршин към България, може да се окаже, че други държави по тези показатели изглеждат доста по-зле. Бугария е на чекор да въведе евро. Кажете ми какви са очекуванията, како тоа ќе влияе на бугарската економия? Само положително. Когато премахнем лева и започнем да се разплащаме в евро, ние ще станем част от най-вътрешния кръг на интеграция в Европейския съюз. Еврото е втората в света валута по важност и по обем. Ще намали лихвите по държавния дълг, ще намали лихвите, по които се кредитира бизнеса, ще увеличи доверието в българската икономика, ще премахне транзакционните разходи и рискове пред инвеститорите и в началото, след въвеждането на еврото, очакваме осезаемо да повлияе на увеличението на инвестициите и оттам на брутния вътрешен продукт. Како ги коментирате некои оценки, проценки на европски економисти, според кои на страна добрите економски резултати што ги има Бугарија, посочуваат дека токму оваа земја може да биде следната најпроблематична членка во Европската унија? Държавата с най-нисък дълг и с един от най-високите растежи на брутния вътрешен продукт, как да стане проблемна? Виж Италия или Гърция, едната има 180% от брутния продукт дълг, другата има 130%. Португалия има над 100%. Те ли да са по-малко проблемни от една държава, която е трета по най-нисък дълг, има 10 милиарда, 5 милиарда евро фискален резерв, стабилна финансова система, бюджети на излишъци? Как да станем най-проблемите? За кого? Од вашето искуство што го имавте од преговорите до влезот во Европската унија, кои би биле, да речеме, некои сугестии или лекции кои што вие би можеле да ги споделите со нас, која што е земја која што допрво го почна овој процес? Трудно е да се дават съвети, особено на Балканите, защото тук всеки подозира другия в някакви корисни интереси. Ние и много пъти съм имал срещи с вашия финансов министър и съм му споделял някои мои разсъждения за начина, по който в България ги правим нещата, като съм оставил винаги на него възможността да прецени кое е добре за македонската политика и кое не. Водехме примерно много спорове с него дали е добре да се премахне плоския данък. Аз продължавам да смятам, че не е добре да се премахва. Естествено, всяка управляваща партия и всяко правителство води своя политика в това отношение. Готови сме, разбира се, да ви помагаме, ако това се поиска от ваша страна, с експерти, с хора, които са минали през този процес. Но естествено, няма да ви натрапваме нищо. Пред речиси година и половина, во 2017 година, двете земји подпишаа договор за добрососедство и од тогаш наваму меѓусебната економска статистика бележи раст. Според вас, како може уште повеќе, подобро да соработуваат Бугарија и Македонија? Повече доверие между двете държави, това ще стане с време. Колкото повече се подобряват отношенията между политиците и между хората, толкова по-лесно става общуването и икономическия обмен. Разбира се, трябва да си свършим и работата да оправим инфраструктурата между двете държави, така че да могат стоките и хората да се движат по-лесно между двете държави. В тази посока в последните години имаме много общи проекти, върху които работим. Ви благодаря много за това интервю. Успех!